Както знаете, днес имаше предложение за обсъждане на договора с Боташ и становището, с което излезе комисията, която разследваше този договор. Докладът, който беше приет от комисията, е подписан от всички нас. Бе изложено в зала, че този доклад не може да бъде гледан днес, защото има постъпили допълнителни материали в секретна форма, с които народните представители от комисията трябва да се запознаем предварително. Ние с Александър Вълч сме единствените народни представители от комисията, която разследваше Боташ, които се запознахме с тези материали. След като направихме това, установихме, че има основания днес да не се гледа този доклад, който сме приели в комисията. Ние считаме, че има възможност националният ни интерес да бъде накърнен, ако днес се гледа този доклад. Защо? Какво има в тези документи? Как да ви отговоря при положение, че е с гриф секретно? Просто трябва да вярвате на детайли. Защото, аз ви давам детайли. Националният ни интерес може да бъде... В доклада е записано, че България е ощетена и така нататък. Вече подготвени. Това са безспорни. Точно така, това са безспорни факти. Очевидно има и нещо друго. Всички ние сме съгласни с доклада, който е произведен. Да, става въпрос за друг тип щета към националния ни интерес. Затова смятаме, че е необходимо да се даде допълнително време от приблизително 48 часа, за да постъпят още едни документи към Временната комисия за Боташ, които могат да окажат своето влияние при провеждането след това на пленарно заседание. Дори не съм сигурна дали не е правилният избор да се проведе закрито заседание на парламента, в което всички народни представители да бъдат запознати с този казус, защото всички ние сме съгласни с това, че държавата е ощетена от договора с Боташ. Всички ние смятаме, че този доклад, който изготви комисията, трябва да бъде представен, гласуван в Народното събрание и представен на прокуратурата и ДАНС. Подписали сме се с имената си, с подписите си под този доклад и смятаме, че за първи път една временна комисия е изготвила доклад, който да показва всички факти и обстоятелства, които са налични от предоставените документи към тази комисия. Ние като партия Има такъв народ изискахме доста документация от заинтересованите страни и тя ни беше предоставена. Всичко, което е от тази информация, включено в доклада, за което ние можем само да бъдем радостни. Всички въпроси, които зададохме, са отразени в доклада. Ще има последствия, ако този доклад не бъде разгледан в Народното събрание до приключването на Народното събрание и ние ще отреагираме. Искаме това да бъде ясно за всички останали парламентарни групи. Момент само. Можем ли да формулираме нещата така? Тъй като има различни форми на ощетяване на държавата и тъй като вие предвиждате внасянето на този доклад в прокуратурата, това е първата причина да бъде отложен. А освен това, могат ли журналистите и медиите да очакват, че този доклад след неговото разглеждане ще стане публичен за всички? Абсолютно, този доклад ще стане публичен, защото той ще влезе в Народно събрание, така че всички сме се подписали под него, нямаме никакво съмнение, че той ще влезе. Просто ни трябва тези 48 часа, в които да се запознаят и останалите колеги. Според нас те малко избързаха, защото не бяха прочели този секретен доклад. Ние първи се запознахме, така че мисля, че и те ще преосмислят своята позиция. Така че като национално отговорни ще дадем тези 48 часа, така или иначе сме в срок и ще успеем и вие ще видите този доклад, който наистина безспорен е на една комисия, която ще свърши работата от край до край. Откъде идват тези документи, които са ви променили мнението, че трябва още време да бъдат разгледани? От Български енергиен холдинг. Нека да изчакаме, защото не мисля, че за тези 48 часа нещо би се променило. Но за сметка на това, ако не се разгледа този доклад, ние ще реагираме. Ще настояваме за внасянето на доклада. Смятаме, че има
възможност да се реагира в тези 48 часа на основание на тези получени документи. В никакъв случай не искам не да значи... ни превързвате да, към ГЕРБ или към някоя друга политическа, че не искаме нещо да прикриеме. Напротив, ако не стане, да, ако не стане това нещо, ние ще го внесеме задължително този доклад. Дори и да. Да. В прокуратурата да разбира. Да, да, разбира се. А колко е финансовата щета на България от този договор с Ботуш? Милиони говорим тук. Дневно. БСП и Възраждане събират подписи за евентуален вот на недоверие срещу служебното правителство, ако президентът не смени Димитър Главчев. Вие бихте ли се присъединили? Има едно решение на Конституционния съд, чрез което противоречи на такъв тип вот на недоверие. И в момента разглеждаме дали това решение на Конституционния съд важи и за промените в действащата Конституция, за да можем да вземем своето решение, защото ние никога не правиме действия просто по политически причини. Те трябва да бъдат ясно обосновани юридически и смятаме, че към момента решението на Възраждане и БСП не е обосновано юридически. А може ли само да ни обясните за това тълкователно решение, тъй като тези промени са от ония ден, вие стъпвате на някакъв стар текст, който какво се казва там? Ами в момента работим по него и юристите ни в момента ни запознават с текстовете по това конституционно решение на Конституционния съд. Ние не можем да взимаме просто така решение адхок, в което да се подписваме на някакво решение, просто защото е опозиционно добре. Простичко обяснено, Народното събрание според това решение на Конституционния съд няма право да изиска вот на недоверие на служебно правителство, защото то е различно от редовно правителство. Така е, но има основания да се счита също така и че с промените на Конституцията би могло това нещо да не важи. Затова в момента го разглеждаме. Смятам, че Конституционният съд трябва да се зачитат неговите становища и мисля, че клоним по-скоро към това да вярваме, че решението на Конституционния съд е приложимо и към този момент. Ако по отношение на възможно, ще играете ли заедно с БСП и Възраждане, ако не е противоконституционно вот на недоверие? Ако не е? Ние играем сами със себе си според фактите и обстоятелствата. Аз ви казах, че в момента ние разчитаме текстовете, които са юридически. Ако има юридически основания да не се внася вот на недоверие, ние смятаме, че трябва да бъдем практични и да можем да имаме някакви юридически обосновки и да правим неща в Народното събрание. Не може всяко едно действие в Народното събрание да се прави от политическа гледна точка. Хората трябва да се научат, че в Народното събрание не можеш да предприемаш просто действия, за да можеш да получиш политически дивиденд. Твоите действия имат последствия. Това също се отнася и за комисията Боташ, защото наистина трябва да сме национално отговорни. Вас също ви призовавам, защото новината ще имате. Насъдяваме след 2 дни и тя ще е окончателна. Благодарим.